това видео ще ви покажем как да използвате смарт приложението Tuya или дистанционното в комплекта. Монтирайте осветителното тяло в обсега на Wi-Fi мрежа. Свалете приложението Tuya, създайте акаунт, преминавайте през режимите, докато светлината започне да мига. Добавете устройството в приложението. За да активирате дистанционното управление, премахнете устройството от смарт приложението. Включете осветителното тяло и задръжте бутона On-Off 1 за 6 секунди, докато индикацията премигне. Устройството може да работи само с един от двата метода – или дистанционно управление, или смарт приложението Tuya.